Гледайте какво примерно коте си има. Обича палчове, 4 му изде наведнъж, обаче няма да изяде този, защото е половината и остава за братчето си. А брат е долу, днеска тази госпожа я водих на спа, на мах, ходих на ветеринар, изкъпах я, пръсках я с низора, почистихме ушите, почистихме очите, рязахме ногти и така. Понеже е дълга процедура и не мога да справя с двамата, докато реша единия, слуша единия, другия бяга, затова ги взимам вече по един на ден. И съм изсипал тук палач и тя не иска да яде, защото е свикнала да яде с брат си. Сега отиваме да дадем и на братчето й. Само, че трябва да се преоблича първо. Ето го и въпросния господин. Виж каква сестричка ти водим. Тя 3 пъти по-бяла от теб, а? За съжаление гледам в мазата. Няма как. Тук имат меса някакви работи, но гледайте сега какво става с палча. Айде, господинчо. Да, любимото ти. Чакай, ела тук. Чакай, бе, не на земята, бе, дивия. Горе, бати, горе. Айде, ела тук, чакай да те хвана. Ето ти. Айде да видим сега дали дамата ще яде. След като вече има и за брати. Да, мъчи се, обаче той пък няма да я позволи. Бати котенцата, милички. Май тя верно 3 пъти по-бяла от него. Като е изкъпана.